Заслужават ли си 60 лева вход за Aspire Lounge на летището? Хайде да ви покажа какво получавате за тази сума. В цената е включена и блок-масата, като храните варират според часа, в който идвате, но обикновено винаги засичам тестени изделия, панички, круасани, ето тези малки хапки, които са с различни продукти, както и колбаси и кашкавали. Тук се опитах да си направя кафе, което очевидно не се получи. Оказа се, че няма мляко, но бързо го смениха. Всякакви безалкохолни напитки са включени в входната ви такса. А също така в цената са включени и няколко вида български вина. Това са десертите, които имаше и засичам абсолютно всеки път. Изглеждат ужасно. Единия път ги пробвах и наистина са много гадни на вкус. Кафето беше прекрасно. Опитах част от тестените изделия, но бяха ужасни. Круасаните не бяха изобщо изпечени добре отвътре. Единственото, което ми хареса, бяха тези малки банички. Истината е, че в момента, в който стъпите на летището, харчите нереална сума пари за вода, кафе, банички. И макар и 60 лева да звучат много в началото, се чуда всъщност не си ли заслужава повече да платим 60 лева и получавате неограничена консумация, както и много по-голямо пространство и тоалетни, през които не е минал целият човекопоток на летището.